Благословен е нашия Бог, всякога, сега, винаги и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, на същия хляб дай ни днес и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое е царството, силата и славата, Отца, Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим.